Здравейте, аз съм доктор Росенов, а това е един мой малък пациент. Знаете ли какъв въпрос получавам всяка седмица от родители? Защо децата им продължават да развиват кариеси, предвид, че старателно и ежедневно си мият зъбите? Причината за това е не колко често си мият зъбите, а колко ефективно го правят. Когато се пропускат места и остават места, на които се натрупва плака и бактерии, оттам започва първоначалния кариес. Децата не виждат плаката и бактериите, а как да успеят да почистят нещо, което не виждат. Затова препоръчвам този малък, но много удобен и полезен помощник – кариес детектора. Той без болка, без химия, с помощта на специална светлина разкрива пропуснатите участъци, като ги отцветява в розово. Това е новия стандарт в детската устна хигиена. Миене, проверка, усмивка. Започнете още днес с кариес детектор, уредът, който учи децата да пазят усмивките.